Какво ще правим сега? Бисквити. Какво? Бисквити! Тата, може ли с това? Не, това е за Борис. Така, какво ни трябва за бисквитите? Такова. Такова. Какво е това? Едно яйце. Едно яйце. 150 грама кафява захар. 125 грама масло. Една лъжица сол, малка, чайна. Една малка чайна лъжичка канела. Половин чайна лъжичка сода. 100 грама брашно от лимец, много е важно да е от лимец. 100 грама овесени ядки. 50 грама орехи, ако можеш чукани. Стафиди и черен шоколад на купчета. Ето го черния шоколад. Нали? Може да опитаме. Айде пробвай едно. Да. Борис, ти искаш ли да пробваш? Да. Айде пробвай. Едно, Борисче! Казахме едно, не всички. Така, хубав ли? Да. Така, Борис, знаеш какво правиш сега ти? Хващаш и почваш да ги събираш тези неща в купата. Изсипвай чашите в купата. Изсипвай. Ето тук ги изсипвай. Можеш ли? А Николче, ние с тебе какво ще правим? Ще сложим яйцето тук. Нали? И сега ще го разбъркаме. Борис, че трябва и е това. Айде сега да видим да го. Леко го разбъркаш. Нали знаеш как? Точно така. Изтри е тази част. Сега се хвати. Точно така. Давай, слагай да се. Спри сега малко, защото дигаме много шум. Да, сложи захарта, Нико, в яйцата. Кафявата захар. Да, ги сложи в яйцата. Борис, ще ти сложи и брашното. Много ли? Всичката я сложи. Помогни и изтръскай. Така хубаво. Добре, чук. Разбра ли? Така, точно така. Борис, че слагай това. Содата. А да почваме. Още малко сложи. Да почваме. Чакай малко. Сега сложи канелата. Сложи канелата, айде. Точно така. И сега сложи малко сол. Мъничко сол. Точно така. Чао. Така. Ще станат прекрасни бисквити, нали? Да, ще ги ядем. Ще ги ядем ли? Да. Те за ядене ще стават ли? Май да. Аз ще опитам. Ти обичаш ли такива? Да. Борис, че ние сега, ти тук, Борис, че бъркай. Хубаво бъркай, искам хубаво да бъркаш. Никола, айде с тебе сега да бъркай. Спей за малко. Бъркай още, Борис, че бъркай някак. Не бъркай. Николче, ние с тебе всъщност сега разбъркахме яйцата с кафявата захар и сега добавяме масло, нали? И сега го разбъркваме. Борис, че ти през това време бъркай. Бъркай. Трябва хубаво да бъркаш. Айде. Бъркай, Борисче. Какво каза? Това какво е? Това е копче. Не, това копче. Увеличава скоростта на миксера. Айде, бъркай, Борисче. Бъркаме хубаво. Те не може да още да бърка. Ще се научи, той е малък още. Но виж колко неща направи. Смеси всичко. Значи в тази купа какво смесихме? Брашното, овесените ядки, черни шоколад, стафидите, орехите, содата, солта,
канелата, брашното от лимец, нали? А в твоите какво сложихме? Не, всъщност кафявата захар не е тук, кафявата захар е тук с яйцето и маслото, нали? Какво ще правим така? И сега какво правим? Както винаги, какво правим сега? Слагаме ли тук? Така, точно така. Борисче. Виж сега какво правим. Хващаме така и всичко хубаво смесено от тази купа и слагаме тук. И сега. Аз ли го бъркам? Айде бърки го набързо и после Боричето ще бърка. Добре, дай му на него, айде. Дай му на него. Бориче, не дай да се разрешай. Айде бърка. Искам и аз нещо да бъркам. Ще бъркаш? Искаш ли още една лъжица да ти дам и ти да бъркаш? Да. Ето. Бъркай. Сега бъркаш хубаво, нали? Като го бъркаме много хубаво, бъркаме много хубаво, бъркаме, както бъркахме шоколада миналия път, нали? Бъркаме много хубаво, докато го направиме, мисля всичко да го смесиме. И след това тази смес я слагаме в хладилника за 1 час. Не дай да опитваш, защото има сурово яйце. Иначе е много вкусно. Аз съм опитвал, разбира се. Така да. Сега, объркахте ли го хубаво? Да. Много хубаво го объркахте. И сега трябва да го сложим за 1 час в хладилника. Чакай сега. Слушай, какво трябва да направим. После ще го опиташ. Не дей, яйцето е сурово, не трябва да се опитва, когато го сложим. Обаче, Обърни се на другата страна. Обърни се на тази. Слагаме го в хладилника, сега... Да го вземем в хладилника, какво ще оправим? Слушай сега какво става. Научил съм един уникален трик от батко Тиоти Бъчваров. Гледай какво става сега. Слагаме го в хладилника, трябва да седи 1 час. Обаче ние, разбира се, сме се подготвили преди това с готова смес. И тя е студена. Студена. Аз мога да опитам. Не е хубаво да я опитваш, нали ти казах, защото има сурово яйце. Сега какво почваме да правим? Как е? Вкусно ли е? Да. Така. Вкусно. Сега какво почваме да правим? Почваме да правим топчета. Да правим? Да, ама не прави топчета, а така просто с пръстите го хващаш и го слагаш. Така. Какво не е топче? Нищо. Така. Просто го хващаш и слагаш. Борисче, не яш. Не трябва да се яде. Така ги слагаш. Няма нужда да са в правилна форма. Правиш парченца от сместа. Бориче, вкусно ли? Да. Така правиш парченца. Вкусно. Вкусно. Да, ще направим това две. Така. И това цялото нещо, като направим топчета, гледаме да са да има разстояние между тях, защото те, когато влезат в печката, ще се разплёкат и ще станат като бисквити, нали? Да. Ти нали си виждал как става? Да, не съм виждал. Как да не си виждал? Нали сме правили преди това? Аз направих топче. Браво! Ето, направи още едно топче. Да го направя. Ние с тебе сме правили топчета, нали? Да. Ма не е нужно да правиш топчета. Такива. Парченци, просто се наслагаш. Трябва да има разстояние между тях, защото после като се разтопят, ще се залепят едно за друго. Не че е проблем, след това се разделят. Но просто да има разстояние. Питам. И може би шахматно трябва да ги нареждаме. Не го опитвай. Моля те. Не го опитвай. Ето моите е по-голямо от твоето. Да. Слагай. Това е. Сега това нещо, Борис, че след... Пак ще го сложим. Остави. Направи едно топче и спри. Загряваме печката до колко? До 180 градуса. До 180 градуса. И я пускаме. Чакай малко. И я пуска. После ще направим още. Мисля, сега правим една това. После ще направим още. Загряваме печката на 180 градуса и я пускаме за 12 минути. Да ги изпече. И пак. Като ути. Като ути, какво става? Правим малък фокус. Слагаме. Да, ти
съм ми объркал думата. Ути се казва той човек. Казал ба! Ути, не се обръщай с гръб към камерата. Я помахни на камерата. Я понаправи малко маймунджулата. Значи след 12 минути, след 12 минути, 180 градуса, какво имаме? Перфектните бисквити. Да. От Лимец. Трябва, чакай сега. Много е важно, точно така. Много е важно, че като се извадят от печката, те все още ще са меки и ще парят. Трябва да се оставят да изстинат. Да изстинат, стават твърди. Като изстинат, стават твърди, точно така. Тези в момента вече са изстинали, да ти кажа честно. Затова може да почнем да ги хапваме. Я да ги пробваме. Малко са мекички. Мекички ли са? Да. Ама са много са преснички, нали? Да. Хубави ли са? Да. Това са нашите бисквити с Лимец, нали? Да. Да. Много са хубави. А другото за какво? Другото след малко пак ще направим. Да. Да. Хайде, кажете чао! Чао! Чао!